Бюджетът на Европейския съюз за новия програмен период влиза в Европарламента. Евродепутатите ще обсъждат предложението на комисията за многогодишната финансова рамка до 2027 година. По план за възстановяването на България ще бъдат отпуснати около 13 милиарда евро. Според българските представители, ако страната ни инвестира правилно тези евросредства, брутният ни вътрешен продукт ще нараства с по 5% през всяка от следващите 4 години. Заради удара на COVID-19 върху европейските икономики, комисията се готви да отпусне и допълнителни 750 милиарда евро за възстановяване на страните членки. Към България ще бъдат насочени около 13 милиарда за следващите 4 години. Ако инвестираме цялата тази сума, имаме възможност да добавим 5% към БВП-то на България от 2019 за всяка една година в следващите 4. Не липсват и критики към Европейската комисия относно това как ще разпределя средствата за възстановяване на отделните държави членки. Европейската комисия настоява да има правото да решава въз основа на критерии дали да отпусне средства. Аз имам опасението, възможността тези критерии да бъдат много субективни. За да получи тези средства, България трябва да заяви в кои сектори ще инвестира и какви реформи ще направи. Ние трябва да пренастроим икономиката си, така че да привличаме повече инвестиции и работни места, които да са и по-добре платени. Краткосрочен план трябва, разбира се, да се погледне към най-засегнатите сектори на този етап, а това за България според мен са промишлеността, до някаква степен сектора на услугите и, разбира се, туризма. Секторите туризъм и транспорт също са в дневния ред на депутатите, като най-засегнатите от COVID-кризата. В Брюксел ще обсъдят как да възстановят доверието на туристите, за да пътуват безопасно в Европа и загубите да бъдат сведени до минимум. Да кажем, този, който си е платил за ваучери, да има правото да използва този ваучер сега, след година, в същото време да има правото обаче да изисква средствата, които е заплатил обратно. Най-амбициозният проект от бюджет на Европейския съюз предстои да бъде обсъден от държавните и правителствените ръководители на видеоконферентна среща на 19 юни.